Знаете ли, че Крук се възползва от Google Earth, като открадна ценни материали и след това ги препродаде по-късно? От 2011 година насам Google Earth е един от най-завладяващите начини да откриете какъв е животът от другата страна на света, без изобщо да се налага да напускате домът си. И дълго време хората бяха очаровани от кръговете и скулптурите, за които твърдят, че са оставени от извънземни кораби. Но в наши дни нещата взеха още по-странен обрат. Присъединете се към мен и нека заедно разгледаме най-странните неща, уловени из Google Earth, Google Ocean и Google Street View. Започваме с една църква, изработена от красив дъб. Потребителите на Google Earth направили шокиращо откритие, когато осъзнали как всъщност изглежда тази църква, намираща се в Диксън. Видяхте ли го? Църковният служител съобщил, че не е проектирана да се вижда като това, което виждат хората, и не е проектирана да се гледа отгоре. Ами, защо не са погледнали чертежите? Излишно е да казвам, че църквата е била жертва на много подигравки, както може да се очаква. В крайна сметка, църквата изглежда точно на това, което виждаме. Фенове на красивото създание, известно като хипопотам. Това е за вас. Националният парк Китаби в Танзания разполага с истински басейн за хипопотами. Този басейн изглежда още по-страхотно отгоре. Да видите много хипопотами в естественото им местообитание също означава да се справите и с миризмата, която не е много приятна. Така че ще дадем една точка на Google Earth за това, че не пресъздава и миризма. Следващ в списъка ми е нещо, което може да бъде изненадващо трогателно, но все пак ще ви изуми, когато го видите за първи път, и тогава ще ви даде и топлина, след като чуете причината, поради която съществува. Аржентинският папас се здобил с гора във формата на китара, направена от 7000 кипариса и сини евкалиптови дървета, и изглежда абсолютно страхотно в Google Earth. Историята зад гората е доста трогателна. Педро Мартинес е човекът, който е отговорен за гората и я засадил с помощта на децата си, след като съпругата му починала. Мартинес взел вдъхновение от жена си, която един ден летяла над папас и забелязала ферма, която приличала на доилни ведра. В своя състезателен дух тя казала на Педро, че трябва да създадат нещо още по-добро. И след като тя неочаквано починала, Мартинес изградил гората в нейна памет. Спокойно можем да кажем, че фермата няма шанс срещу това. Сега ще преминем към нещо, което може просто да ви изплаши. Представете си, че случайно се натъквате на изображение в Google Earth, което показва полицията застанала над мъртвото тяло на вашия син. Звучи страховито, нали? Ами, преди да кажете няма начин, всъщност наистина се е случило. Годината била 2013, когато бащата на Кевин Мария случайно намерил въздушната снимка на полицията, застанала около тялото на мъртвия му син, близо до влакови коловози. Този болезнен случай се случил в Ричмонд, Калифорния през 2009 година и мистерията за убийството му никога не била разрешена. Тогава бащата на Кевин подал петиция до Google, за да премахне изображението. Това била една от най-големите злополуки в Google Earth. Въпреки това, имало случаи, когато хората съобщавали за убийство, което никога не се е случило. До сега много от нас са виждали мистериозния случай на влаченото тяло на моста. Преди няколко години тази снимка предизвика доста противоречия в интернет и хората бяха убедени, че мъж е извършил убийство и че е хванат от Google Earth. Но за съжаление, интернет трябва да извърви дълъг път преди да стане Шерлок Холмс. Мистерията беше разрешена, когато собственикът на куче се появил и обяснил, че това, което виждате на снимката, са само следи, останали след като кучето му било на плуване. Това е вярно. Това били капчиците и отпечатъците на гигантска хрътка. И сега ви представям един гигантски заек, който може да се види от космоса. Чакайте, какво? Гигантски заек? Да, точно. Това е заек в италианските Алпи, създаден от австралийския художествен колектив, който няма абсолютно никаква представа, че скулптурата, която в крайна сметка им отнела 5 години за изграждане, може да се види от космоса. Освен това, туристите при посещение започнали да спят на него, тъй като е направен от меки материали. Така че ако планирате да го посетите и да дремнете върху него, направете го в следващите 5 години. Планира се да бъде там само до 2025 година. Вероятно, вече сте чували за мистериозния изгубен град Атлантида, нали?
Когато Google Earth пусна доста подробна океанска версия, странното виждане на решетъчна карта в средата на океана предизвика доста спорове. Годината беше 2009 и припокриващите се набори от данни направиха впечатление, че Google случайно е намерил Атлантида, а интернет пространството остана абсолютно зашеметено. Сега преди да влезете в Google, за да копаете в това малко по-задълбочено, трябва да ви предупредя, че изображението е отдавна премахнато, още през 2012, за да спре дезинформацията и с потребителите си. Тогава Google съобщи, че Атлантида все още не е намерена и обясни, че всичко това е само злополучно прекъсване на данни. Възможно ли е това да е вярно и е може би това са илюминатите? Кажете ми какво мислите в коментарите по-долу. И както се оказва, това не е дори най-причудливата ни среща с океаните на Google Earth. През 2016 година интернет отново избухна, тъй като откриха морско чудовище близо до остров Десепшън. Многобройни подозрения и теории на конспирации се разпалват, докато накрая не се потвърди, че всъщност не са открили Кракен, Годзила или дори чудовището от Лох Нес. Това било просто скално образование с височина 30 метра, странно стърчащо от океана. И откакто се появи Google Maps, Google влезе в още по-странна ера на причудливи срещи, заедно с позорно поведение и престъпления, от грабежи до полицейски акции, до кукли на мъртви хора, проститутки, насочени оръжия и много други. Нещата определено са станали твърде реални. Никой не знае истинската причина за това изображение и дали това е просто постановка или съвпадение, но тези глави на гълъби ще ви дадат страховито усещане като никое друго. Потребител на Reddit забелязал 7 души с маски на гълъби страховито да се взират в камерата на Google. И това не е всичко. След като минете покрай тях, те ще се взират във вас. И като говорим за страховито, следващо в списъка ми са кукли на мъртви хора, случайно поставени по главния път. Очевидно, това е нещо в едно малко японско село, където жена прави кукли и след това замества жителите, които са умрели, с фигурите им. Преминаването през самото градче вероятно ще ви остави доста страховито усещане, защото тези кукли могат да се намират навсякъде. Всъщност има около 350 от тях и само 35 живи жители. Но кой прави тези кукли, може би ще попитате? Една дама на име Сукими, която получила идеята след като създава кукла в памет на баща си. Тогава тя решила да пресъздаде селото, което някога е познавала и да отдаде почет на изгубените животи. Сукими постоянно замества износените кукли и тя умишлено ги поставя край пътя, за да привлече посетители в опит да запази селото си живо. Ако това не е странно за вас и не накара сърцето ви да бие бързо, не съм сигурен какво ще ви стресне. Преминаваме към нещо още по-интересно. Откриването на огромна свастика в Колорадо. Правителствената военноморска база на Колорадо в Сан-Диего била проектирана още през 1967 година, когато появата на сателитни изображения вероятно не е била в ума им. Бързо напред към 2007 година, където потребителите на Google Earth предизвикаха смут, когато открили, че сградата за съжаление е построена и разположена като свастика. В наши дни военноморските сили твърдят, че са похарчени повече от 600 000 долара за прикриване на формата на сградата, но дори и днес изображението не може да се сбърка. Преминавайки към по-голямо престъпление, обръщаме се към Google Maps, където много пъти Google е бил свидетел на някои доста ужасни неща. Но ето само някои от тези, за които може би никога не сте чували. Мъж седнал на верандата, насочил пистолет към водача на Google Maps в Детройт. Въпреки че пистолетът е замазан от картите, историята зад него остава, тъй като се оказва, че това било точно същата къща, в която през същата година тялото на едногодишно бебе било намерено затворено в килера. Тогава не били повдигнати обвинения поради законното право да се носи и притежава оръжие в частна собственост и нямало абсолютно нищо, което някой може да направи. В Холандия двама мъже откраднали колело, телефон и портфел на 14-годишно момче. Тогава 6 месеца по-късно момчето забелязва в Google Maps да кара колелото с крадците точно до него. Това бил точният момент преди той да бъде ограбен. Крадците били братя-близнаци и по-късно били открити от полицията и изпратени в затвора. Благодарение на Google Maps правосъдието възтържествувало.
Следващия човек в нашия списък нямаше толкова голям късмет. През 2014 година жена забелязва двама мъже, които били отговорни за ограбването на къщата й, след като насочили оръжие срещу нея, 3 години по-рано. Но как било възможно? Както се оказва, тя просто случайно е разглеждала квартала си в Google Maps. Въпросните мъже все още не са хванати, но може да се каже, че това е върнало доста неприятни спомени на жената. Това бяха 15 най-странни неща, уловени от Google. Ако видеото ви е харесало, може да ме подкрепите с един палец нагоре. Не забравяйте да се абонирате за канала ми чрез натискане на бутона Subscribe и камбанката, за да получавате известия, когато качвам нови клипове. Не забравяйте да споделите видеото с приятели. И най-важното, в коментар под това видео може да ми напишете какви други класации бихте искали да видите в канала ми. Чао за сега от мен и до нови срещи!